Уважаеми колеги, вътрешното ми усещане е, че определен сигур министър не знае къде се намира. Въпросът към самия мен е, дали този човек помни, че всички неща, които е казал през последните 6 месеца, са едни и същи. Съставени са десетки документи с невярно съдържание, които ние сега започваме да търсим. И ще ги намерим в определен момент, когато той дойде. Ако дойде, ще ги оповестим. Ако не дойде, пак ще ги оповестим. Ако разсъждаваме, че едно нещо, например, е по един начин, то можем да предположим, че определени хора на определено място са извършили определени действия. Моето усещане за нещата е, че някои политически дейци в тази кампания злоупотребяват с определени вещества. И това става видно по всички техни изказвания, изявления и пресконференции. Има едни пари, едни милиони, които се надявам, че може би са спестявани от закуски, а не от магистрала Хемус. Благодаря ви. Въображението и магически свят, където има фей, чудовище. А така нататък. Добър ден! Колко да е добър! Тома се опита да ви развеселява, но когато чета данните, за последните 7 дни 875 починаха. Последните 14 дни 1590 българи си отишли. От началото на четвъртата вълна 5578. И в тази ситуация да провеждаш куп мероприятия само за да отвлечеш вниманието от провалилия се Раде, който използва и последните си дни да назначава конституционни съди. Много прозрачно, много публично, а и прави впечатление, че още не е отговорил защо се обадил за Шуре. Това само назначение. Между другото, преди минути ЦИК е взел решение да се броят разпитките за всички секции от машинното гласуване и това е една прекрасна новина. Поздравявам. Но прави впечатление, че тези, които искат да носят прошката за най-разбиращи, знаещи, най-правовите колегите от България, техният представител, единият е гласувал против да се броят, а другия, в лицето на Цветозар Томов, не е присъствал на заседание. И аз задавам въпроса, защото този път го зададох още на предишните избори, че софтуера и цялата схема по машинното гласуване се контролира от 4 души от Да България. Затова ли са против? Но поздравявам ЦИК. Това е до голяма степен крачка напред към прозрачността или поне
до някъде да не смеят да излъжат толкова, колкото предишния път. Тъй като всички наши изяви са платени, продължава нарушаването, според мен, на това правило. И днес като гледах радио на паради, музика свири, по мое изчисление бяха 14 минути, защото гледах на BTV, само темно ви гледам. По 10 000 лева, 140 000 лева без ДДС. Айде имаше едни линейки, там и това да ги махнем, нека за 7-8 минути. Безплатно излъчване. С 70-80 000 лева без ДДС всеки ден. Ма защо му е кампания тогава да прави? Защо ние плащаме такива луди пари? И нека всички кандидати, парламентарни партии, пък и не само, нека да получават по толкова безвъзмездно внимание. Казвам го с уважение, но не е честно. По този начин. Радев бил на парада. И използва парада в военна академия да говори срещу мен. И това не е агитация ли? Не е полза на други партии ли? По каква тарифа вие ще поминете? Ми е много интересно. Не трябва да ми отговаряте, вие сте независими. Аз питам като граждани. Господин Борисов, в момента вие сте наживо във Фейсбука на BTV, както и господин Радев беше преди. Така, не, аз не говоря. Аз може би също в случая, ако е така, получаваме привилегия, която не заслужаваме да получаваме, нито Радев, нито аз, или трябва да бъде за всички еднакво. Очевидно е за всички. Дано е за всички, само мога да се радвам, че е така. Благодаря ви, защото пък има едно предаване, да не го казвам. Единия ден е сина, на другия ден е бащата, на третия ден е ортака. Все едно са абонирани там. Но, да минаме по същество. Защото от днешната пресконференция на Рашков, както Тома успява да го иронизира, нито една нова данна не се получи. Освен изводите, че толкова жизнено важните обекти Хемус и Ботевград, Мездра, Враца, Монтана, Видин са жизнено важни, както и тунела под Шипка за изравняването на юга и север. Те убиват севера така. И от дроновете се видя прекрасно какъв мащабен, огромен проект, колко много е направен. И моят интерес е бил само хората от севера и северозапада да видим, да имат възможност до 2024 година да пътуват така както по магистрали, както тези от Хасково, Димитровград. Сега ще завършим и Струма. Единственият интерес. И сме бързали, за да направим това, защото то е важно за конкурентоспособността, за икономиката, за туризма, за всичко. Но на него парад, нали, като обичам свири духова музика, при 124 починали, тази наглост, да излезе и да обяви, че едва ли не Борисов плашил хората с вакцинацията. Аз, който и Бог, а и вие сте ми свидете, поне 15-20 брифинга тук съм говорил само вакцинирайте се, вакцинирайте се, вакцинирайте се. Какъв е греха, който се опитват да ми вложат тотално провалили се? Аз пак го пусмирам от начало, чакай, че сме слабили. Характер на разпространението на инфекция, който плаши хората, започва да изглежда като опасна инфекция, тя всъщност не е такава, смъртността не е толкова висока. Ако ваксината се изисква, сертификат на ваксината се изисква на пътуване, както Европейската комисия обсъжда, още повече под народа. Най-класически пример на нетрепна дискриминация. Става на шипка, се оказва много опасен. Надявам се със същото настървение управляващите да наистина да мислят за здравето на българите. Властта отново се опита да постави под карантина националната ни памет.
и мафията има. И за това говоря. Но, ето тук ще ви го предоставя. Важна промяна на срока на годност на ваксината срещу COVID-19. Ще ви го оставя да си го снимете. И това става на 24 септември 2021 година. Тогава ни уведомяват в България. Професор Балтов е тук, той ми ги даде тези листя. И аз тогава се запитахме, ма чакай, ние това, що не сме го чули? Само секунда. Това е съобщението на Pfizer. Да, да, това е съобщението на Pfizer, аз ще го оставя. На 10-ти, на 10-ти. На 10-ти, върхата е дата, господин Бърни. Долу, жълто. Така, добре, нека да го изчета, аз ще им го оставя, но ето какво пише Pfizer. Бихме искали да ви информираме, че на 10 септември 2021 година в Европейския съюз беше одобрен нов срок на годност за, при условията на съхранение, разбира се, при свръхниска температура за тази ваксина. Това се случва на 10 септември. Единственото, където успяхме да го намерим, беше в Медиапул. Ето го писмо. И него ще ви оставя. Него писмо, виждате, нито има дата, нито е изведено. И то е чак от 29 септември. В 18:04. Само това съм успял колегите ми да извадя. И в него съобщение се казва, че в заключение ви информирам, че е одобрен нов срок за годност на ваксината при условие на съхранение при свръхниска температура, която като същият е удължен от 6 на 9 месеца. И аз тези дни само това говоря, че е удължен. И показахме, че вакцинира с ваксина, която е до 30 септември и удължена до декември. Това да кажеш не е истината, да огласиш българите да са информирани, това, което правиш е национално оперативен щаб всяка сутрин, се счита за престъпление. Да кажеш истината и да кажеш гласно. Е! Питам, продължавам да питам, защо тогава тези с неизтекъл срок на годност ги продавам. И аз твърдя, че имам около 500 000 ваксини, които са с удължен срок. Това са цифри, които вие може да проверите. И къде ми е вината за това, че съм казал истината? Нито съм казал обратното. Те не са казали до сега, не бяха година и нещо казали да се ваксинират хората. А ние настоявахме за зеления сертификат, още август месец, да постигнем колективната ваксина. И понеже те наглеят, защото просто са толкова нагли в момента. Ето тук какво ще почита още малко, ще имате търпение, което има, разбира се. Има нещо гнило в тази пандемия. Казвам не Танте Алигие. А го казвам Стойчо Кацара. В сайта на неправителствената организация Право и здраве. Не беше ли това? Шекспир. Или Шекспир. А, Шекспир. Да. А, беше на Данте. Да. Това написа доктор Стойчо Кацаров в сайта на неправителствената организация Право и здраве. Коронавирусът не се отличава нито с някоя извънредна вирулентност. Степента на предаване на вируса от един на друг означава. Нито с висока смъртност, говори Кацара. Виртуалността на коронавируса е същата като на сезонния грип. Кишеш и кашеш. И този ме дал вчера на прокурор. Този. А другия казва, че прокуратурата какво да разследваме? Той първо трябва да арестува него. Само за тези думи. Продължавам да чета. Юни 2020.
Няма никакъв риск, нито сега, нито близко или по-далечно бъдеще. Включително и към ноември месец 2021 година, това го добавя, да бъда претоварена здравната система. Медицинско основание за обявяването и удължаване на тази епидемична ситуация няма. Това го говори по време на коронавируса, който разбива света. Както нямаше и на 13 май, миналата година. Обяснява се Стойчо Кацаров. Според него причините за извънредното положение са други. Притеснително е как се написа законът, който дава на нашето правителство тогава възможност по време, по всяко време да суспендира правата на гражданите. Притеснява се Кацаров. Той се притеснява това. А сега, когато го прави закъсняло, вече ненужно, лъжещо хората, защото да ти поставят ваксина днеска и да те пуснат със зелен сертификат, това е след това те пускат да пресичаш по магистралата, която летат колите с 130-40 км. Това е направено в момента. Никаква защита реално не си получил. Даже си по-уязвим дори в тази ситуация. Така казвам, мога да продължа да чета. Февруари 21 година. Той говори за вакцинационния план. Според мен няма да го изпълним от различните приближени варианти, които сме изчислявали в нашия център, смятаме, че половината от населението в България вече се е срещало с COVID. Лъже! Видно е сега, че не е така. Изградило имунитет, ама видно е, че не сме. Хиляди хора умряха. Видно е, че не сме. И най-вероятно, говори той, Кипорашков, до лятото ще постигнем колективен имунитет. Но не чрез вакцинация, Раде, говори твой министър, а чрез преболедуване. Вярно е. Днеска всичко това е опровергано. Но няма легла в болниците, няма лекарства, няма пари за болните, няма пари за бизнеса. Няма мерки 60-40, няма мерки 70-30. Всичко е оставено действително на произвола на съдбата и на това, което само Господ ни е отредил. А април 2021 година казва същия този човек, ако се изисква сертификат за имунизация за пътуване или за преотстъпване на работа, това е зеления сертификат, който въведе Кацаров. Това е класически пример за непряка дискриминация, Раде. Сиреч със зеления сертификат, това го казва Подарик Радио през април 21 година, вие дискриминирате сега. Ма защо да чета толкова да хубава на хората време? Той са много такива... Много такива неща. И тези хора, които доведоха до България до това, искат да си едва ли не поделиме отговорност за това, че когато нямало ваксини, не сме вакцинирали, а когато има 3 милиона ваксини, ги оставиха да им изтича срока на годност, да го удължават. Повтарям, Европейската агенция по лекарства го удължи. Безвредни са 100%. Винаги това съм казал. Но съм задал въпроса, защо продавате тези с неизтеклия срок на годност? Бодрящи го чух пред вашите колеги и колежки пред няколко дни, като кажа, че за вторник ще пуснат децата на училище. Само че явно не сте записали тогава за кой вторник, а заглавията бяха до няколко дни децата тръгват на училище. Аз ги снимам и си ги имам като фара, ако някой тръгне да спори с мен. Само че това няколко дни, две седмици не. От няколко дни вие две седмици ли разбирате? Цялото им действие в момента цели две неща. Потъващия Радев Су или Вера Су или Еди какво си, да бъде спасен
И затова в купом се намятах, оня бе е крал ДДС или там източвал фирми от една страна и да изместят от любимата на Радев партия на Кирил Петков и Асен Василев от провала в Конституционния съд. Ама съда го е казал, че не е бил министър. Не съм го казал аз, защо ми се сърдите на мен? Ма спасявате Радев. Той днеска си изпрати Янаки Стоилов, честито на БСП, урежда хората им на работа, за да не стават вече такива грешки в Конституционния съд. Това вече не може да се допуска. Само там нямаше контрол, да се вика и още днеска за мерки човека. Още днеска за мерки. Повече няма става така. Някакъв съд, че казва за добрите момчета, че не са министри, не нарушавали закона и каквото било. Как си позволяват? Аз очудващо е това за мен. Как си го позволяват дори да взимат такива решения? Пък било и конституционният съд. Конституционният съд в Германия взе решение да спре машинното гласуване, защото не е убеден, че е достатъчно честно и никой не гъкна там. А ние всеки ден обясняваме, че едва ли не Конституцията няма никакво значение. Някакви въпроси към нас? Ако обичате. Казахте, че е удължено само за Pfizer или е удължено? За Pfizer става въпрос. Значи останалите все пак са с изтекъл срок на годност. Не, те не са. За 6 месеца. Те не са и всичките. Той има и тук един детал, но айде няма вече да влизам в тази тема. Затова ще ви оставя и писмото, благодаря на Медиапул, че там го намери. Но и към днешна дата, сега преди да излеземе, писмото, за което става въпрос, и там няма нито дата, нито номер. Ето и още един въпрос. За да ви улесна, те ще ги остава тези двете, после който иска си прочете и да си опита съдбурки вече само с знакото от Тодоров. Факт и доказателство и досието да се чете. Още един въпрос, ако разрешите. Разбира се. Свързан с вашия коментар за решението на Конституционния съд. Казахте така много снисходително, че момчето може и да не е знаело. Ако това не знае, какво знае изобщо. И другия... Само разбрах, че не го е страх от решението на Конституционния съд. И другия коментар беше, че бихте ги подкрепили в парламента, ако са искали да примахнат двойното гражданство. Да. Как, господин Борисов, това е конституционна промяна? Еми, ако имаме рецепта или не, за... колко беше за... 160. Ако ще събереме 160 депутата, може да се отвори Конституцията. И бихте променили това? Да. Защо? Защото съдът е толкова глобален, отворен, има толкова вече цяло поколение българи, родени в чужби. И какво това? Всички държави се защитават суверенитета. Много държави, това е недопустимо, даже двойно. Вие ми се карате, да. Но аз казвам своето мнение. И българче, родено, дали е в Канада, дали е в САЩ, дали е в Германия, ако е кадърно, защо да не може да изпълнява тази функция, така да се знам. С двойно гражданство? Или само с единично? Ама като е гърдът с двойно гражданство, да. Защо да не може? И защото повечето държави не го допускат. Еми, вие ме питате и аз ще го подкрепя, ако имат такова предложение. И се надявам и колегите от партията също да го направят в парламент. Аз съм различно. Различно сте. Тончев мисли различно, но той е да го видя. Но ще го убедиме. Според мен, като си говорим за лична позиция, подобна хипотеза би трябвало да се ограничи до държави членки на Европейския съюз. Предполагам, наблюдавате социологическите проучвания. Правили ли сте вече сметки с кого от партиите, които биха влезли в следващото народно събрание, може да намерите общ език и кои са потенциалните ви партньори в този следващ парламент? Убеден съм, че ще се съгласите с мен. Аз никога преди избори не съм правил прогнози и не съм правил план. Този, който прави прогнози и вече раздава министерски постове даже някой. Все пак да не забравят, че народът ни праща в парламента. И нека да минат изборите. Тогава ще видим кой колко депутат има, колко струва, кой иска да продължи промяната, кой е искал. Еди, който после
най-различни искания. Демокрацията казва, че обществото дава право на мнозинството да управлява. Ние изобщо, нито аз, нито не се вгланили в тази тема. Факт е обаче, че те актуализираха бюджета само в темата пенсия. И то така го актуализираха, че ги излъгаха пенсионерите с парите, а и няма никакви пари за другата година. И сега много говорят за преактуализация на актуализацията и взимат по половин милиард през няколко дена. До тук 1 300 000 000 повече. Ами днес, като се възложи Хемус или Северо-Запада, вече цените са два пъти по-скъпи. И могат да погледнат колко струва желязото, бетона, чакъла, колко струва нафтата на камионите, багерите, валяците и колко ще струва днес, ако се възложат. Инхаус процедурата може да бъде порочна само ако излезе на по-скъпа цена. Нашите цени към днешна дата са близо 30-40% по-евти. Освен това, за всеки аванс те са сложили банкова гаранция. Сиреч, това не са дадени пари. Тук така. Но, виждате, те във всяка една ситуация тръгват да защитават и правят Радев. И вчера Радев без маски с 50-100 човека. А да видим Рези и дали ще го глупат два пъти, като мене ме губиха. Мене и игумена на Рилския манастир ми губиха по 300 лева. А да видим за Радев дали ще го глупат. Ще стигнем до там само едно пояснение. Аз не случайно започнах с приказки, защото видя, че трябваше да говоря за нискокачествени политически спекулации, за приказки да се говоря по-хубаво, само че който е по-заинтересован, може да прочете на Владимир Пропот морфология на приказките. Въпросът е, колкото и да се разказват приказки, в един момент, за съжаление, всички девойки няма да станат фей, всички мъже и юнаци, нито борите ще се напълнят с него. Същото е с непрекъснатото повтаряне на инхаус, като в един момент в общественото съзнание инхаус възлагане е незаконно тържествено на кражба. Уважаем колеги, това не е вярно. Първо, подобен вид възлагане не е достижение на българското законодателство, е на европейското. И ако подобна хипотеза присъства в българския закон за обществените поръчки, това е защото в приложимата европейска директива има същия текст. Става дума държавата да има право да възложи на 100% нейна собственост дружество. И ако то формира печалба, тази печалба ще отиде пак в държавата. И второ, същото, раздадени авансови плащания. Ма който малко от малко има опит с закона за обществените поръчки, знае, че авансово плащане се обезпечава с банкова гаранция. Тоест, ако ти не свършиш работата за тези пари, които са част от аванса, на тебе ще ти излезе скъпо и прескъпо. Само че в приказен режим, инхаус възлагане, 4 милиарда и половина, 5 пари се оправдате, не са. Не са. И също същественият въпрос е дали подобен режим на възлагане води до по-ниска или до по-висока цена. В конкретния случай до по-ниска. Може да продължим. Но понеже днес темата е инхаус, ще ми простите краткото разяснение. За съжаление, публичното говорене много често е в съвсем различна посока. Аз, за съжаление, като слушам част от посланията на политиците, ми става тъжно, защото дори най-недаровитите ми студенти рядко говорят такива глупости. Ще отидете ли на дебат с Асен Василев, който ги покани? И още един въпрос, който е свързан с протестите на пътните строители. Бойко Рашков ви обвинява, че вие ги дирижирате. Смятате ли да се включите изобщо в протестите, като в момента всеки ден има най-различни протести, партия ГЕРБ да подкрепи хората, които са на улицата? Рашков да го коментирам. Той е изпратен по друга причина. Той е брани Радев за доколи общественото внимание. Ние в протести не участваме. Наши представители няма.
протестите в момента са за хляб, за рамо, при тази чудовищна инфлация. Та объркана във всяка сфера държава. Затова са протестите. По никакъв начин нямаме общо с тях. И както виждате, вие не сте засекли нито един наш разпознаваем човек на тях. Те си се организират и си действат, защото касае работата им, клява им. Ми сметките за тока. Още вече мина една седмица, ние сме им предложили модел, по който това да се премахне веднага. Изведнъж те решават да се занимават, да отклоняват внимание. С мен дебати са искали всички. И на мен, знаеш как ми си играе една контрола с Пари Сен Жермен. Така да се надбягам с папето. Точно надбяга. Но само факта, че ще застане да тича до мене, го издига на съвсем, ме издига. Значи аз съм там. И влез в парламента, стани първа политическа сила, кажи аз съм той. И така нататък. Единственото, което знам за тези, те ги не продължават да ги наричат двамата министри, само че единия не е бил министър, се казва. Единия не е бил министър. А за другия съдружник му казва, че е мошеник. Много умен, но мошеник. Що трябва да отива маси. След това два пъти е назначаван. Един път от нас за чиновник, втори път от Раде. И като видяха, че държавата влиза в криза, избягаха да правят партия. Делян Добрев завършил Харвард, водач в Хасково, може цял ден да си дебатира с него. Ако искат Киро и само малко, макар че малко ще го понижа в случая на такъв дебат Томислав Дончев, и той може да им отговаря. Те в момента даже не са и лидери на партия. Друг им е лидера на партия. Ама да отклонят вниманието от страхите. Мале, много сте страшно. Като идвахте при мен в кабинета, да ви изглежда ли ви страшен? Или страхувах ли ви, или вие да се страхувах? Така че, но ако мислят тези две седмици само това да говоря, след дебата, когато Радев, аз се очудвам, вие, Радев, не го ли питате така, както мене, че някакъв кандидат депутат казал, че иска да се дебатира с мене, и ми задавате въпроси, аз те отговарям чинно. Радев, днеска не отговориш, има ли дебат с Герджиков, има ли дебат с Волен Сидеров, има ли с Лозан Панов. Кое е по-нормално да има дебат? Важните избори, те са президентски. Аз не съм кандидат за президент. Виж, ако Радев каже началника на Асен Василев, дай да поговорим по темите публично, заставаме. Им дам един съвет. Напишете за тези 8 милиарда и го пуснете като писмо към мен. Кое считате, че са 8 милиарда? Един час след това ще застанем тук и ще ви отговорим за всеки лев. Много ви ефтина пропагандата. Вашата пиар компания преди работеше за мене. В Кърджали за Вежди Рашидов, ако си спомняте, и за много други. И знам какво са ви посъветвали, защото те са ме съветвали. Целиш най-големия, за да те чуят, че се закача с големи. И аз затова дадох пример с папето, най-бързи. И най-техничен в момента, за едно да искам аз с него да се състезавам. Няма лошо, ще се състезаваме. Чинно ли отговори? След Радев Герджиков, ако иска, че дам по която иска тем отговор. А може и по-рано да ми изпратят, да пуснат публично, един час след това отговаряме всички въпроси. Например, си получихте едно нещо, което проистича от вашите думи. Казахте, че машинното гласуване се контролира от 4 души от Да, България. На предишните избори ние им казахме имена, които единия беше съветник на Стефан Янев и отидоха в информационно обслужване.
Той си даде, помниш ли имена? Ставаш дума за Шар, не да Шар, Шар. Който е исторически имаше битие на съветник на служебния премиер и последствие договор с Централната избирателна комисия, става дума за конфигурирането на СОТО. Ние извършихме много прецизен анализ, ама наистина много прецизен анализ с помощта на водещи IT специалисти на целия алгоритъм на изборния процес. И направихме анализ на слабите места. Но понеже не сме по евтините политически спекулации, аз не твърдя, че всяко слабо място в този алгоритъм обязателно злоупотреба. Има един обаче деликатен момент, това е конфигурирането на софтуера. Самият машини, и това е вече преди господин Борисов. А вярвам, че анализ на целия алгоритъм и слабите места в него е от обществена потребност да бъде научен от всички граждани, ще случи малко по-нататък. Аз го казах с апломб, че поздравявам Централната избирателна комисия, че сега, когато може да броиме квитанците, и дадох пример, че само от Да България двама да им представители си били против. Защо да са против? Какво лошо има да преброим квитанците, да ги сравним с машините? Това не ви ли говори? И аз започвам като Тома Биков, за да се възползва от право за отговор. Ми пораждат ли у мене ни съмнения? Ми аз чувствата ми са в тази посока, че може би и един ден да го докажем, вътрешното ми усеща. Въпросът е към самия мене, не към нас. Че може да са съставили документи с невярно съдържание. Обаче ние сега започваме с Тобислав да ги търсим. Е, мога ги намерим. А може да не ги намерим. Но вътрешното убеждение е това. Мале, мале, ба, това ли се говори? Добре, че не гледам. Може ли още един въпрос? Може бе, колкото ти искам, аз да ще ме радам се фръцна и да се разсърда, че ме питат. Ето мен. Какво е вътрешното ви убеждение? Защо прокуратурата... Обаче вчера като го гледах, колко е притеснен. Той говори учително се... Много притеснен. Защо прокуратурата не иска имунитета на Кирил Петков като участник? За вътрешното ви убеждение, питам. Знаете ли, вече не, освен за ГЕРБ, не носа никаква друга отговорност. Не ме питайте неща, които не зависи от мен. 7 месеца вече тези управляват. Асен Василев и Кирил Петков вече би трябвало 4 милиарда повече да има в бюджета. Ако е вярно това, което той казва, страхите, Борисов от дебат за 8 милиарда, изчезнали. По пътя на трънската логика и по метода на елементарните преобразования, стигам до извода, вътрешно ми усещането, че за 7 месеца 4 милиарда повече трябва да дойде. Само че, ако това е така, следва друг въпрос. Вътрешно бъде. Що теглиш половин милиард и даваш пари, лихва за те. Като парите на българите са в банките на отрицателна лихва. Значи на тебе ти няма доверие, щом ти ги дават на лихва, на правителството. Значи ако е вярно едното, е вярно и другото. Трябваше да ги видим на сметката и тогава ние щяхме се червиме и да кажем ми да. Парите повече, които се събрали, са следствие инфлацията, всеки финансист завършил в един трънски техникум или гимназия в банки, ако знае. Сава в Хасково, Радък, не знам, кой е завършил, мога път да сметам. Но аз имам около мен хора, които са завършили Харвард и Оксфорд. Питам ги, викам, бе, вие като там може път по екселската таблица да ги умножавате и да се получава някакъв коефициент, който ние на времето наричахме на Годенко и на Годьов. Като ти излезе по статика и динамика задачата, нали, като видиш, че не става, се гълят колодите и градите и сложиш в един коефициент и накрая излезе. Имахме един страхотен преподавател по съпромат, професор Данков, ма страхотен от ВИАС тогава.
и преподаваше, той вика: Бойко, кой коефициент свой? На Нагоденко или на Нагодьов? А тот, който учил съпромат, знае за какво става въпрос. Мигам. Той беше уникален професор. Отиваш, само късаше и взема листа, той си го приема написал и напише 4. 4. Това е голяма работа съпромат. И ти тъмън дигаш ръцете да викнеш ура, путаш книжката, така дали да продължи. Той вземе и напише плюс. Още после зарадва. Накрая обаче вземе сложи едно минусче и сега вече почваш да гледаш внимателно. И накрая един корен отгоре. Корен от 4 е 2. Който да учи, и да пише двойка. Е, така сме, да си вървите. Но, да кажа, къде са парите? Комуналните услуги, инхаус процедурите. И да отидат да го кажат на хората от Търно, Варна, където чакат Хемус. Или да отидат в Ботевград, да отидат в Мездра, да отидат в Видин, в Враца, в Видин, да кажат. Никога няма да имате път. Не сте имали и няма да имате. Ние сме вашите убийци на пътищата. Да отидат преди да им казват, Хемус никога няма да има. То Дължиков си я направи, го правят и му добре. Аз сега не смея да излезе от банки. Който ме среща, вика, добре бе, защо напри на младост с Южната дъга не напри от Борис до Люлин сутрин по час и половина на мой излезе от града? И аз нямам как да им отговоря. Що направихме? Цяла София оставих последно пътта за банки. И те няма да ми го направят, сега никога. Така ще стоят целият квартал Люлин, там Овча купил, всичко ще страда и няма го направя. Е, какво да направя? Българите трябва да знаят. Път направено, направено. За 7 месеца един метър не е построен. Ако пак управлявате, ще направите ли тогава и тази част на околовръстното? Ако пак управлявам, обещавам, че машините от Южната дъга ще отидат от Борис до магистрала Люлин, за да може целият пръстен около връстен на София да бъде една голяма дъга. Както и Хемус, както и Северо-Запада. И хората знаят, че ние държиме на думата си и така се радваха, като минаваха и виждаха, че се строи. Сега само ще го гледат на картинка, докато времето го затлачи и като града на инките ще го гледат. Това е от джунглата. Така ще го гледат. И от Ром, защото няма да може да си минава. То ще обрасне, водата ще го раз... ще компрометира колоните и всичко това. Но това сме. Това сме ние. Казахте, господин Борисов, пак управлява. Аз не оставам си тръгна, ако продължава. Ами, тръгнете си, ще спрем. А казахте, ако пак управляваме, това означава ли, че сте склонен, тъй като социолозите дават най-висок резултат, то е значителен марш. Това няма значение. Не, има значение за всички нас. Значи ли, че бихте вие лично сформирали правителство? В банки никога не слагаме каруста пред коня. Има народни мъдрости, които трябва да се слушат, защото векове наред са ни държали да сме толкова здрав народ. Нека да слушаме мъдрци. Други въпроси? Да тръгвам? Да тръгвам. Оставя ви. И завършвам. Вакцинирайте се. Нищо, че е изтекал срока на годното 30 септември, те са годни до декември. Казва го Европейската агенция по лекарства. Това го запиши, за да може прокурорите да ги рецитират. Защото даже ви прекъснат кампанията, да го нараспи.